И сега при мен в студиото е Зорница Илиева. Добър ден, добре дошли, госпожо Илиева, политически анализатор, който гостува в нашето предаване. Да, благодаря и за поканата. Поводът днес, те са два всъщност. Срещата при президента и изборите в Австрия, вие се завърнахте тези дни от там. Но най-напред да си останем на родна територия, преди да видим какво става в Централна Европа. Мислите ли, че тази среща при президента днес дава повод за как да се изразя за едно единство вече между политическите сили? Едва ли. Даже мисля, че разнопосочни изказвания имаше и преди това, да, от ключови министри в нашето правителство по отношение на ситуацията, която се получи във връзка с Северна Македония и специално конкретно действията на съвместната комисия по нашия договор за приятелство, да, която имаме безрезултатна, разбира се, както и да се опитват в Скопие да казват, че все пак имало някакво споразумение за 6-7, днешно изказване на премиера Зоран Заев в Скопие. Все пак постигнахме 6-7 личности, които са съгласувани. И от друга страна, поредицата от изказвания на президента и премиера на Македония, които не са в унисон с клаузите от нашия договор така, за приятелство. Така, той каза нещо друго. Ще го цитирам. Имаме обща история. Разбира се, че част от историята ни е отделна и в двете държави. Не мога да разбера какво искаше да каже Зоран Заев с това. А днес, което... Да, това точно днес, да. Да, днес, което се опитва да... Той е отговор на въпрос на журналисти във връзка с ситуацията в София, заседанието при президента, инициирано от президента, между другото, във връзка с всичките тези щекотливи въпроси, и които доказаха в крайна сметка, че нашия договор за приятелство, който бе подписан, допуска такива не само отклонения. Той просто доказа, че не е ефективен по начина, по който преспанският договор беше направен. Аз ще се спра малко по-подробно, може слушам, би да, по-късно това е за това нещо. Но днешната реакция на Зоран Заев е, че приемат препоръките, че ще, нали, ще имаме общата история, ще се съобразят с нашите искания и в същото време, той прави по времето на заседанието при президента е направил изказване, даже в Катемирини, това е гръцкия вестник, са били безкрайно изненадани от едно, от негово изказване, че предлага Гърция да стане водещата сила на Балканите във връзка с ситуацията, която е приема или започването на преговорния процес на Северна Македония за членство в Европейския съюз. Е, да, те подписаха този договор в Преспа. Този договор в Преспа те го подписаха. Този договор, който е подробен, там над 30 страници е, с конкретни срокове. Да, те също имат комисия, която заседава, но тая комисия излезе с конкретни решения, между другото, и те се изпълняват. Но на мен ми направи впечатление, например, срещата на Зоран Заев с премиера на Гърция Мицотакис, който направиха в Нью-Йорк на заседанието, което е на общото събрание на ООН, и какви реплики размениха двамата с това, че Зоран Заев с много хвалебствия относно Гърция, подчертавайки добрите отношения, приятелските, развитието на инвестициите гръцките в Македония, тласъка, който е даден. За нашия договор остана една реплика, така някакси да, накрая. И на всичкото отгоре, отговора, който получи от премиера Мицотакис, беше много любопитен. Той каза, и без този договор, ние си имаме гръцките инвестиции в Македония. А този договор, който ние нямаше да подпишеме, ако бяхме управляващи, но сега трябва да изпълняваме, защото е ратифициран в парламента и такъв е закона, нали? Не само в Гърция, разбира се. Той ще ни донесе повече проблеми, отколкото ползи. И примерно с днешна дата министъра на търговията, Кърман Лис, между другото, от фамилията, да, направи едно изказване и то не случайно. Знаете ли, сигналите в международната политика са много важни. Те трябва да се улавят на време и да се разчитат. Съзнават гърците за напрежението, което съществува по уста Скопие
София и че каква е причината, дълбочината на тези недоразумения, и казва: ами ние можем да наложим вето на Македония при гласуването, когато е за започване преговорния процес за членство в Европейския съюз, защото те не изпълняват една клауза от нашия договор, и става въпроса за тези стоки, които са търговската марка македонска. Да. Да. Разбирате ли, Гърция до там го е докарала, че вече съвсем конкретно нещо за стоките, за марката, нали, която е търговската, се хваща и даже плаши с вето, което, разбира се, няма да се получи. Разбира се, че Гърция е удовлетворена от постигнатото, каквото и друго да се говори. Но той каза и нещо интересно днес, че може би някои клаузи трябва да бъдат прегледани отново внимателно. Разбира се. Сега, нима не можеха днес на това заседание да кажат, че ние подкрепяме при условия, спазване на определени условия, и кога ще ги поставяме тези условия? Когато започне отварянето на главите. Тогава има, да, нали, 36 глави, 70 условия, които ще опонираме там, където не сме все съгласни. Все пак събраха се при премиера. Даже Бойко Борисов в изявлението си направи една забележка, че не са дошли някои от представителите на политическите има сили. Има предвид, може би, лидера на БСП Корнелия, да, но, Нинова, но тя изпрати Вигенин, който е отговорен за външната политика на БСП, и който, между другото, излезе с една много точна, единствено Току-що той го каза. Току-що го чухме Вигенин, да, преди малко. Аз не знаех, че сте го пуснали. Излъчихме го, да. Това е, но той, договора, да, от преса. Това е договора. Между другото, много интересни изказвания има във връзка с този договор. Впоследствие, разбира се, на Ципрас, който загуби изборите и заради този договор, между другото. В Северна Гърция не го подкрепиха заради договора. Това е друга тема за момента. Но Вигенин каза нещо друго. Да си уточнят позициите. Вице-премиера Каракачанов. Все пак, нека не забравяме, че Вигенин беше и външен министър на страната. Той е наясно с ситуацията. БСП-то, вижте каква позиция заема. Нека правителството изработи единна позиция, ние ще си кажем мнението, и тогава трябва да има национално решение за позицията на България, да се разгледа в парламента и да се гласува. Тоест, не искат адхок да приемат това, което в момента, защото решение де-факто няма. Ние подкрепяме, между другото, членството, нали, членството на Македония, и не само на Северна Македония. Забележете, днес не се спомена и дума за Албания. А нали знаете, че Албания, да, и Северна вървят заедно. В комплект. Добре, искам да ви попитам нещо друго. Дали те са една стабилна двойка, към която ние трябва да се придържаме? Там също и тук има заровено куче, в крайна сметка. И ще кажа защо. Албания в момента има невероятна политическа криза и проблеми. Да. Да, дават самото подписване на Преспанския договор. Говорим вече за Албания, който, да. Който целият Запад адмирира, и Зоран Заев непрекъснато го изтъква като първа позиция, едва ли не първа писта за членството им в Европейския съюз. Да се върнем за двойката, Македония двойката и Албания. Двойката е важна, защото тя до сега никой не се опитваше да ги раздели. Защото, знаете ли, ако само Македония получи стартова позиция за започване на преговорите, това ще зададе невероятни проблеми с Албания, тъй като знаете, че 25% от населението на Република Северна Македония са с етнически произход албански. Знаете как ще реагирате, знаете каква е ролята на тирана. В Албания в момента. А ситуацията в Албания, тя е в политическа криза. Да. Там няма разбирателство между институциите, няма разбирателство между партията, там са постоянни протести. Опозицията месеци наред искаше свалянето на Еди Рама. Да. И в същото време, знаете, че и в Брюксел има страни, които не приемат, включително и в германският парламент, Берлин онзи ден, когато са взели решение и са дали така съгласието правителството в Берлин да подкрепи Албания. Македония, Република Северна Македония, нали? За Албания отделно се е гласувало и там са получили много по-малки гласове. Около 100 депутати по-малко са гласували за стартиране на този процес на Албания, което говори, че има колебания. Да не говорим за държави като Холандия и Дания, които до този момент, аз не знам дали в София знаят... Да не говорим за някои държави от Централна Европа също.
Сега за Централна Европа отделно ще се спра. Отделно и изказвания на Орбан от Вишеградската четворка, много важни, които той направи вчера, когато го преизбраха отново за лидер на неговата партия Фидес. Изключително трябва да се следят тези процеси, защото те доказват процесите, които протичат в Европа и в Европейския съюз. Но ако да се върнем, Холандия и Дания не се знае как ще гласуват на 17 октомври. До този момент информация няма. Аз затова попитах, стабилна двойка ли са Северна Македония и Албания? Това е, че ако ние сега подкрепиме само Северна Македония, това е проблем както за Северна Македония, така и за Албания. Това е проблем и за Балканите като цяло. От друга страна, за Албания има много силно колебание в момента. Казах вече причините. Франция, президента Макрон днеска каза, че след като мине, нали, траурния ден, тогава ще се занимава, забележете, с проблема на Балканите, Белград-Прищина. И дума не обели за Република Северна Македония. А никой не е забравил неговото изказване, че преди да се разширява Европейския съюз, трябва да се реформира Брюксел. Така че има неща, които до известна степен този процес не е стартирал по начин, по който да се адмирира в Скопие. Но това пък, ако представяте ли си, ако Македония не получи на 17 октомври, съгласно на 27-те или 28-те, нали, Великобритания страни, да стартира този преговорен процес, Зоран Заев ще трябва да падне от власт. Ама има и нещо друго. Кой историк го каза, не мога да си спомня македонски, северно-македонски. Той каза, че ние имаме обща история, но българите сме придобивали гражданство от практична... От това македонците са... Президента на Македония в това интервю, срещу което, разбира се, Красимир Каракачанов написа във Фейсбук много емоционално слово, отреагира. И освен за Гоце Делчев, разбира се, големия препъдни камък. Но придобивали те българско гражданство? Заради... От практична гледна точка, не за това, че... Точно така. Но не забравяйте, че Зоран Заев в ООН-ето, в своята реч, която направи, той, например, каза такива думи. Ние сменихме... Разбира се, Македония доказа своето ниво, този договор, така нататък, получи признанието. Ние сменихме името, но ние получихме правото за македонски език, македонска националност. Гражданите на Македония се пишат вече македонци, скоби граждани на Република Северна Македония. Аз не знам в България някой открито да е казал, ние признахме ли този език. Президента, когато насрочваше това заседание днешното, той каза, че има неизчистени тотално, освен за общата ни история, учебниците, надписите по паметниците, по улиците, че доскоро те махаха непрекъснато плочите на Мара Бунева, на къщата на Иван Михайлов, на Тодор Александров. Това беха битки години наред, нали? И на всичкото отгоре каза и езика. Разбирате ли? Това президента го казва. Когато се отбелязва годишна на Мара Бунева в Скопие, вие знаете, събира се от двете година, страни да. Две агитки различни. И се започва да... Да, и винаги плочата, която беше поставена, това е наша героиня, която е работила за каузата, нали. За съжаление, в цялата тая суматоха, която се получи, следствие на тези изказвания, дали непремерени, дали целенасочена политика, дали това, примерно този случай, който много се раздухва в Скопие, в медиите, с Орце Камчев и се намесва името на България, този скандал невероятен. Трябва да ви кажа, това създава един негативни настроения сред обществото. А обществото като цяло, мога да ви кажа, това вече са ми лични впечатления, които имах аз преди един месец бях в Скопие. Хората казват, нищо не се е променило. Реформи няма. И тия са като уния. Така говорят редовите граждани. Защото не се чувства тези реформи, за които, примерно, Европейския съюз настоява или Зоран Заев обещаваше. И аз няма да престана да казвам, той е лидер, той е премиер на една държава, който не е спечелил избори. А опозицията му иска непрекъснато оставката и настоява, нали, за предсрочни избори. И сега тези скандали, които стават, идват дюшеш за тази опозиция. Госпожо Илиева, дали комисията от историци може да реши тези проблеми? Не, разбира се.
Ма, тогава за какво наблягаме само на тази комисия? Защото това... бизнеса в Скопие днес е излязъл с изявление, че по-добре е да се разглеждат търговските и икономически въпроси, знаете ли, а не само историческите. Министрите на икономиката и на двете страни казват, че стартирали търговските отношения, да. А Стопанската камера пък излиза и нашата, и в Скопие, и казва нищо подобно. Да. Инвестициите и търговските ни връзки с... Две думи казали са, не ми говорете за история, дайте да си оправим икономиката ами, и настоящето. Това, което гърците да. Правят от години. Те стопираха членството на Македония тогава в НАТО, гласуваха вето. 25 години си подготвят и чакаха удобния момент да сменят името на държавата и да си наложат своите права. И през цялото време най-големият инвеститор в Македония след Турция е Гърция. Даже по едно време Гърция беше на първо място. България не успя дори да направи прословутия коридор D8, да имаме път и железница до София, Скопие. Ама ние имаме карта на Македония. Ние сме, колегите може би ще изолирана. Покажат сега, да. И аз не мога да си представя, вие казвате неща, които всички ги знаят. Да, а ние промяна нямаме няма. Нормална комуникация между двете държави. Това е Албания, колеги. Ние нямаме нормална комуникация. Между редовите граждани да. Комуникацията си тече. Зависимо не, от всичко... говоря транспортни връзки. Транспортни... Инфраструктура ние нямаме. Да. Нямаме обща. Там Белград до Солун, минавайки през Прищина, да. Ниш, Скопие, Солун, Атина. Това е построено и тя е, да, платена, нали, 2 евро и половина. Ма тя до някъде, аз съм я виждал, тя така си стоят съоръжени. Не. Ама и гара имаме. Построено от цар Борис III. Да. Моля ви, това е при Гюшево, която и до там е стопирала, и тунела е направен и толкова. Да. Стои от 43-та година стои. Той като тунела под Шипка, 1800, не знам коя година е проекта. Да не правим такива сравнения, защото ако тръгнем на там, трябва да кажа, много е тъжно, защото тогава поне е имало кауза някаква, която ни обединява. А вижте сега, политиците ни са ни разединени. Нашата външна министърка в Нью-Йорк подписва с съседи, нали, с Румъния, и казва, ние подкрепяме членството на Република Северна Македония в Европейския съюз. И на един форум, който форум е такъв в рамките на ООН, но където присъстват само бивши лидери, се обръща към Зоран Заев и казва, Зоране, ние имаме обща история, а не споделена. Споделена имаме с, други народ, с другите народи. Сега, хубави думи, нали? Да. Но те не са въплатени в дела. С нищо в момента, като дело, дали ще успеем един да наложим нашия национален интерес, да го защитиме по-скоро, не да го налагаме, да защитиме. И само историята ли? Защо ние не успяхме да стартираме наистина бизнес връзки, инвестиции да направим? Ама знаете ли пък какво ми се върти в главата? Пречат, обаче се пречи. На мен не знам дали съм прав, коригирайте ме. Зоран Заев с избор ли дойде на власт? Не. Зоран Заев дойде следствие скандала, който стана с изваждането да. На записите на Никола Груевски, получени, разбира се, от чужди служби и чуждо посолство. Предизвика се една политическа криза, едно така наречено меле в събранието. Да. Знаете събитията, така и просто... Добре, ние си говорим тук от балканска гледна точка, обаче дали Европейския съюз, госпожо Илиева, има готовност за присъединяването на тези държави? Ами, много е сложна ситуацията на Европейския съюз в момента. Първо, там се сменят лидерите, знаете, в Брюксел в момента. И плюс Брексит това... му стои като воденичен камък. Еврокомисарите централ... на Унгария и на... Това няма да бъдат... Няма, на Унгария на разширяването, представят. Да. И изведнъж му измислиха някакво такова от 61-ва едва ли него. Така. Сега днес, с днешна дата, излезе малко по-подробна информация заради контактите, които имал с Русия. Изобщо, на където се обърне човек проблемите по света, винаги изкача Путин или Русия. Което, разбира се, е вече някаква наистина параноя, както се изразяват в Москва. Но, примерно, има едно изказване на Орбан, да. Мисля, че онзи ден беше, след като вече отново е избран за лидер на неговата партия Фидес, в който той казва, ние оставаме в Европейския съюз и няма да излеземе, но Европейския съюз трябва да работи за общи взаимно съществуване между Изтока
и Запада. Да ви цитирам едно изречение от него, което искам да коментирате. За пратениците. Приберете си платените точно политически активисти от Централна Европа. Унгария не планира да напусне Европейския точно съюз, но обаче той казва, трябва да се постигне компромис за бъдещето на Европейския съюз. Той завършва с нещо... И да живеем в разбирателство. Да, нещо много интересно. Имаш сега да отида към края. Ние не им изпращаме платени, да, така че и те трябва да приберат техните. Те трябва да се откажат от прикритите действия срещу централноевропейските правителства. Точно. Точно това изказване искам да подчертая, че има настроения и те трябва да бъдат отчитани. И да, в Брюксел се, така, има надежди. Подозирам, след като се правят редица такива изказвания, че ще има до известна степен опити за промяна на руслото, в което се е движил до момента. Mm-hmm. И това осложнява много отговора на въпроса, ще се разширява ли Европейския съюз или не. Забележете днес, да, Путин отиде на поклонение и погребението на Ширак. Да. Това е знак. Защо отиде Путин? Защото... Ама не си задаваме този въпрос, както преди години брошките на Мадлен Олбрайт. Да. Да. Защо? Защото по времето на Ширак и Шрёдер в Германия, Путин беше третия човек, който работеше заедно, mm-hmm, за едни добри отношения, на във всяко едно отношение между Европа, Русия, т.е. изтока, запада, един баланс. Както работеше Жак Ширак с Германия, не участваха в и се противопоставиха на военната операция в Ирак, коалицията на желаещите. Да. Няма днес западноевропейски лидер, който да може да има такава смелост и такива позиции. Старата класа, която има, и за това цяла Франция го почита. И Путин отиде, за да подчертае, това стана преди... говоря за събития, които са преди прословутата Мюнхенска конференция, да, 2008 година, когато Путин каза, Русия не е Русия от времето на Елцин. Директно в прав текст. Кога, госпожо Илиева, ние ще заявим като Орбан, искам да го цитирам, вчера. Да. Това е нашата държава, нашият дом и нашият живот. И никой друг, освен унгарците, не може да взема решения за тях. Не въздишайте така. Страхувам се, че няма скоро да доживеем лидер в България, който да може да го направи, защото Орбан, за да има самочувствието да изказва тези думи, независимо от всякакви критики, които идват от страна на, да, на Брюксел и персонални всякакви, той реши проблемите на Унгария. Икономически, младите, социални, подкрепи пенсионерите, семействите, пак им даде тази сега за нова година, да. Икономиката дръпна, не се побоя да подпише договори с Москва за атомни централи, независимо от съпротивата. На всичкото отгоре той поддържа връзки с онези сили в Европа, които наистина противодействат, доколкото са в състояние на статуквото. Дали и нашите управници? Да. Между другото, извинявайте, само не, няма да, нищо, за да, да не го забравяме света, изплати всички дългове на Унгария, на Международния валутен фонд и Световната банка. Изгони неправителствените тези западни централи, които имаха НПО-та, включително Сорос и неговия университет от Будапешт, за да нямат това влияние, което те имат за манипулиране. Ето, няма на младите го и видяхте хора какво постигнаха. Защото той каза нещо, което трябва нашите държавници да осмислят. Защото Орбан ни защити като така приятели. Той каза, че другата страна, в кавички естествено, трябва да се откаже от откритите атаки срещу правителствата на бившите комунистически държави. Ми той се явява лидер на бившите комунистически, да, държави. Сега на заседанието на Вишеградската четворка, кого са поканили да присъства? Вучич. И на Словения. Като казахте Вучич, понеже трябва да приключваме с тази част, чух, че се заговори вече за мини-Шенген. Мини-Шенген, да, това е идеята. И веднага, и Сърбия, разбира се, да, ни идва на мисълта за... А ще възстановят ли Югославия бившата по този начин? Защото всичките страни, но колко хитро, включват и Албания в
Включват и Косово. Ама те комуникациите са оправени вече. Ама те, освен, че са оправени комуникациите, той предлага движението безпроблемното на хора, на стоки, на услуги. Те пътуват само с лични карти, помежду си няма паспорти. Паспортни решиха въпроса с мобилните телефони и тези комуникации, докато които са... Докато ние си говорим за Шенген, хората си направиха мини Шенген. Ние си говорим за историята и няма да се разбереме, защото вижте какво прави Вучич. Вижте какво прави Гърция. Да. И си спомнете какво е станало след Балканската война. Значи, просто трябва да се учи история, да се четат протоколите на нашите държавници, да, от време оно, за да се вижда, да се поставят обица на ухото. Да, те, не само Вучич, но и Зоран Заев и Северна Македония, мисля, че всеки един акт, който трябва да бъде решен, е повод за окупация, за вземане на някакви техни исторични... Ей, решават си вътрешни, да, проблеми. Не му е лесно, между другото, на Зоран Заев в момента в Скопие. Той е на прага на политическа криза. Единственото го спасява това. Членството в НАТО му е осигурено. Там и Помпео отива само след 2 дни. Да, на 15 години говори, че влязат в Европейския съюз и... Така де. Обаче, в това си състояние, сега, понеже им предстои евентуално членството, тези македонци, или бивши македонци, които са отишли да живеят в Турция, те никак не са малко, да, между другото, и голяма част от тях са етнически албанци, изведнъж са почнали да искат македонски паспорти, т.е. двойно гражданство, като при нас. Само, че какво правят управниците в Скопие? Казват, да знае македонски език. Забележете, да знае македонски език. Така е, ние нямаме това условие. Да, благодаря на колегите, че сложиха Шенген. Тази Шенген, но тук вече наистина имаме и малък Шенген. Да, сега дали ще стане това отделен въпрос? Е, и така, говори имам се вече, да, съвсем упорито. Ами знаете ли, че има сили в Брюксел, които го подкрепят, и идеята не е само на Вучич? Така, по този начин Европейския съюз се опитва да държи Балканите, ако не приобщен като членове на Европейския съюз, поне по този начин много е по-лесно да върват амблок всичките заедно, което е от полза за Белград. А Белград, между другото, отваря глави. Той е в преговорен процес, както и Черна гора. Да. Така че за тях е по-важно да приобщат и останалите и амблок да върват. И Македония, и всичките. Нямат сметка Македония сега изведнъж да стартира сама целият този процес. Много са задкулисните, да, игри. Ще видим, много, да, са, как да ви кажа, интересите. И в крайна сметка Тръмп, който произнесе речта си в ООН и каза: бъдещето е на националните държави, на патриотизма, а не на глобализма. Ама да. Така той направо... Разбирате се ли, така работи и Орбан. Неолибералната история сложи в джоба си. Така работи и Орбан. Така вече се услушват и лидерите на балканските страни, колкото и да са малки. Добре, и да зависят, да, от великите. Добре, да прекъснем, защото след това трябва да поговорим за изборите в Австрия, така като това е темата на днешния ден. Сега е време за реклама.